Какво става, хора? Аз съм колко днес сме в Wither King Factions. И като влезнете в сервера с тук, имате 4% на повече, в смисъл да оцелявате, така. Аз играл от няколко част от сервера. И да, това тук имате някакви китове. Да преминем към ларповете. Преди ларп казино. Това там е ларп крейт, после тук. Значи е ларп казино. Тук и тук. Така само ви спадна от ларпа, т.е. от крейтите. Така, дроп парти. Така, това е дроп партито, мен лично ми е кеф доста, защото тук има даже някакъв. Това са Омера и другия ютубър. Така, enchant. Така ето го enchant, тук имате каквото е лапис, тук имате енвиле, ако ви трябва, защото все пак има лапис репер или фикс или каквото и да е, тук ако трябва да се съединявате нещо да се случва тук. Макар че ако сте ранг, ще ви върши работа само да се съединявате, защото може да имате фикс примерно. И да, това тук са от там 30, 24 по-малките. Така, LARP Help. Преди да почнете да оцелявате, влезте тук и си ги прочетете. Това тук как става ютубър, значи трябва да е 100 съб за ютубър, тук е на ютубъра. И 300 съб за ютубър плюс, това му и него веки. Така, LARP PvP. Така ето го PvP-то, след бедрока е там, малко не лагне. След бедрока е там, вече може да правите трапове. LARP Tramix. Няма ги покажем всичките, просто е така набързо. Така, ето го виждате, това е донейтъра, т.е. струва 470. Там е геймър, т.е. струва 240, неговия кичен ще е най-жалък. Да, Pro 2. Така, там е най-скъпия. Не, също е като жалко там, мисля, да. Тук е Warrior, той е 640, 960 Assassin и Playboy, който струва 960. И тук може да купувате Full Sword и Full Armor. Така, LARP Shop. Ето го LARP Shop-а, тук може да изкарате бързо пари. Макар че не може да се продават почники и пържолен. Така. Къде е стъпа? Не знам да е тук, значи това са онарите, Крис, Сал казах, Рипър, Хелперите са Тия, Алфрик е Мод, админ е ABC, Марио 5 също е админ, тук това са част Хелперите. Така, ще питаме Крис дали може да ни даде един кей да покажа се за това. Значи ми пише. Така, сега ще чакам малко, не това ще бъде скъпо. И той явно или аз или да знам нещо не се дава. Така, хубаво хора, значи това ще бъде клипа. Очаквате скоро още епизоди и да, чао! Най-пито ще бъде в описанието и нали ако ви хареса клипа, абонирайте се за мен да има още клипове, харесайте клипа и коментирайте и да, до скоро!